Всички потребители на Shadow Game BG. Днес за този клип искам да ви покажа моя клан, който е само за българи. И да, нямам нито един човек. Ето, който иска може да влизам. И да, това е, който иска да може да влиза. Такова да е. На Infinity е, така че може да си влизате. Значи клана се казва, той е само един. Ето го, Shadow Game BG, той е само един. Ето. Опа. Опа. Добре хора. Значи, вместо да напиша... явно съм сгрешил и съм написал Шао. Дъл, така че... трябва да напишете Шао. Гадост. Сега не мога да го махам, защото струва пари после. Той ето само един да ви покажа. Ша... О... Дъл... Ето го. И да, това е за клипа. Надявам се клипът ви е харесал. Лайкайте, влизайте в клана и